Здравейте, уважаеми почитатели, гости и жители на София. Време е за обзор на седмицата. Днес ще карам по хронологичен ред събитията, които се случиха през тази седмица. Започваме от понеделник. В понеделника заваля много обилен снеговалеж и поради това се наложи линии 61, 63 и 66 да прекратят своите курсове, а 49 и 107 бяха с намалени курсове, като 49 се движеше до началото на Клисура, а 107 се движеше до Боянското ханче. Сряда в късните часове, около 6 часа мисля, че беше, 8, 10 и 22А вървяха по Скопие до гарата заради катастрофа на Възраждане, която забави движението на целия площад. Четвъртък ЦГМ обявиха много, че има промяна за това, че едва изпира на обращалото на Военно-медицинска академия, а пък петък по-голямата новина беше трамвай 12 се съкръщава от ЖК Върбица 1 до гара София Север, а трамвай 11 се разширява, като вече не върви до Hyundai България, а след гара София Север продължава по маршрута на линия 6 до ЖК Върбица 1. Съответно стават автобуси 29, 26 и 27 да минават по булевард Рожен, за да връзват Илиянци. И друго събитие петък дерайлираха две краставици, а именно с номера 663 и 662. По-конкретно заради дерайлирането на 662 се наложи трамвай 11 да се движи до Западен парк. Заедно с това 22А се наложи да върти на гара Захарна фабрика. Още по-гадна новина, така да кажем, ДНСК спряха ремонта на улица Опалченска, тъй като според техни проучвания се е оказало, че строителните материали, с които се изгражда новия булевард, не покриват стандартите на БДС, както и множество жалби от граждани. Имаше множество на оплаквания, включително и, да кажем, жалби, че не искат да има ремонт на ремонта, но в крайна сметка ремонта е спрян и очаква да видим какво ще стане. И днеска, събота, 22 февруари, е задушница, съответно Столична община пусна няколко задушни автобуса, които да се движат до софийските гробища, за да могат хората да отдадат почет на техните близки, съответно с автобуси 18А, 79А, 90А, 86А, 7А, тролей 9, които се движиха с по една кола повече, както и 18 и 7 се движиха с по една кола повече, отколкото по принципно се движат. Въпреки, че не беше от тази седмица новината, все пак мога да го включа. Считано от 17 феврари, линия номер 63 ще изпълнява курса от Златните мостове целогодишно и 66 се удължава до Хижа Алеко. Имайте предвид за ново видео, понеже бях казал, че сряда трябва да излезе ново видео. Днеска е събота и няма много видео. Ще пусна още едно видео преди видеото, което в момента планирам да излезе. По мои изчисления, може би до края на месеца би трябвало да е готово видеото. По най-точните ми преценки, със сигурност до около 5 или 6 март видеото би трябвало да е в YouTube. През това време работя върху още една тема, която да кача преди да излезе това видео. Това беше обзора на седмицата. С мен е Обесена София и до нови срещи.